Какво става, хора? Аз съм Мариус и днес ще ви покажа как можете да печелите пари онлайн. И да, влезете в neobooks.com, аз вече съм вътре, регистрирате се, аз вече съм го направил, влизате си в акаунта и да. Трябва да си направите PayPal акаунт и като цъкате реклами ви се трупат по 0,002 цента. И малко трудничко се събират пари, но все пак се събират. Около една година за 2-3 долара. Така. Цъкате тук рекламите. Нацъкате върху всяка. Всеки ден ще имате около 20-25. И чаквайте тук горе да зареди. Затваряте страницата и продължавате. И ето печелите по 0,001 цента. И да, това беше от мен. Ако ви хареса урока, лайкнете, subscribe и това е. Довиждане.